Настанете се удобно, вдишайте, издишайте. Когато вдишвате дълбоко, задръжте за миг и издишайте бавно през носа. Позволете си всяко издишване да ви отпуска още и още и още. Вдишай и издишай. И виж как с всяко вдишване ти си тук и сега, в тази стая, в този стол, в това пространство. А с всяко издишване отпускаш напрежението и освобождаваш контрола. Фокусирай се точно върху твоето дишане и издишване. Насочи вниманието си към пространството зад теб. Там, където си сам, и започни да наблюдаваш това място. Мястото е зад теб. Виж мислите си. Идват и си отиват. Не ги гони. Не ги задържай. Просто ги наблюдавай. Ти не си мислите си. Ти виждаш и наблюдаваш как те се движат. Сега насочи вниманието си в пространството около тялото си. Усети се като вълна, като движение, като вибрация. Виж пространството зад теб. Виж пространството пред теб. И сега ти се чувстваш като чиста енергия. И в този момент влизаш в твоето вътрешно аз. Безграничното място на неограничени възможности. Усети връзката си с него. Отпусни се. Сега се запитай. Коя съм аз? Или кой съм аз? Без мислите си. Какво се случва, когато съм сам или сама със себе си? Просто слушай. И запомни усещанията, запомни емоциите си и знай, че винаги може да се върнеш тук и да наблюдаваш мислите си. Това е силата ти. Отсей кое искаш да задържиш и кое искаш да пуснеш.